Имало някога едно малко сладко момиченце. Всеки го обиква от пръв поглед, но най-много го обичала баба му, която всеки път се чудела какво да даде на детето. Веднъж му подарила шапчица от червено кадифе, която му стояла тъй хубаво, че то не искало да носи друга. И затова хората почнали да го наричат червената шапчица. Един ден майка му рекла: „Червена шапчице, ето ти малко козунак и едно шише вино. Занеси ги на баба си, защото тя е болна и немощна и трябва да се подкрепи. Тръгни, докато слънцето не е почнало да прежуря. Върви мирно и тихо и не се отбивай от пътя, защото може да паднеш, да струшиш шишето и да оставиш баба си без вино. А щом влезеш в стаята й, не дей забравя да поздравиш с добро утро и не любопитствай да видиш какво става край тебе.“ „Ще направя всичко така, както ми поръча мамо“, рекла червената шапчица и подала ръчичка на майка си за сбогом. Бабата живеела чак в гората, на половин час път от селото. И когато червената шапчица навлязла в гората, срещнала я вълкът. Но червената шапчица не знаела, че той е свиреп звяр и затова никак не се изплашила. „Добър ден, червена шапчице“, рекал той. „Добър ден, кумчо вълчо.“ „Къде си се запътила рано, червена шапчице?“ „У баба.“ „Какво носиш в престилката?“ „Козунак и вино. Козунака месихме вчера за болната ми и немощна баба, да похапне и да се подкрепи.“ „Къде живее баба ти, червена шапчице?“ „Още четвърт час път навътре в гората. Къщата й е по 3 високи дъба, а малко по-надолу е лещакът. Сигурно го знаеш“, рекла червената шапчица. „Малкото и крехко момиченце е добра хапка. Сигурно е по-вкусно от старицата“, рекал си на ума вълкът. „Но трябва да подхвана хитро работата, да излапам и двете.“ Повървял малко редом с червената шапчица, а после рекал: „Червена шапчице, я виж какви хубави цветя има наоколо. Защо не поглеждаш какво става край тебе? Струва ми се дори, че не чуваш как сладко пеят птичките. Вървиш право напред, като че си тръгнала на училище. А тука гората е толкова весело.“ Дигнала очи червената шапчица, видяла как слънчевите лъчи се провират игриво между листата на дърветата и как земята е осеяна с хубави цветя и си рекла: „Ще зарадвам баба, ако й занеса китка свежи цветя. Още е толкова рано, че пак ще стигна на време.“ Отбила се от пътя и влязла в гората да дири цветя. Но щом откъснала някое, зървала по-надалеко друго още по-хубаво. Спускала се към него и така навлизала все по-навътре и по-навътре в гората. А вълкът отишъл право към къщата на бабата и похлопал на вратата. „Кой е там?“ „Аз съм, бабо, червената шапчица. Нося ти козунак и вино. Отвори.“ „Натисни ръчката“, викнала бабата. „Съвсем съм без сили. Не мога да стана от леглото.“ Натиснал вълкът ръчката. Вратата се отворила и той без да продума отишъл право към леглото на бабата и я нагълтал цяла. После облякал нейни дрехи, сложил нейна домашна шапчица на главата си, мушнал се в леглото и дръпнал завесата пред него. А червената шапчица се е тичала за цветя и когато набрала толкова много, че не могла да носи повече, сетила се за баба си и отново се запътила към нея. Позачудила се. Вратата е отворена, а като влязла в стаята, всичко вътре и се сторило някак странно, да си помислила: „Друг път ми е толкова приятно от баба, а днес кой знае защо ми става страшно.“ „Добро утро!“ викнала тя, но никой не й отговорил. Отишла тогава до леглото и дръпнала завесата. Бабата лежала в леглото, но била нахлупила шапчица ниско над лицето си и имала много чудноват вид. „О, бабо, колко
ти големи ушите? Да те чувам по-лесно. О, бабо, колко са ти големи очите? Да те виждам по-лесно. О, бабо, колко са ти големи ръцете? Да те сграбча по-лесно. О, бабо, колко е голяма устата ти? За да те изям. Още не издумал всичко, скочил вълкът изведнъж от леглото и нагълтал клетата червена шапчица, цяла целеничка. Оталожил вълкът глада си, мушнал се пак в леглото, заспал и захъркал тъй силно, че се чувало чак навън. Точно по това време, край къщата, минавал един ловец и си рекал: старицата хърка много силно. Трябва да видя, да не й се случило нещо лошо. Влязал в стаята, спрял се до леглото и видял в него вълка. Тук ли трябваше да те намеря, стари злосторнико? Викнал той. Отдавна те диря. Дигнал пушката и се прицелил, но му минало през ума, че вълкът може да е нагълтал бабата и едва ли ще му се отдаде да я спаси. Не гръмнал, ами взел една ножица и почнал да разпаря търбуха на вълка. Като го поразпорил малко, пред очите му светнала червената шапчица. Рязнал още малко и ето, че момиченцето изскочило и рекло: О, колко бях се изплашила! В корема на вълка беше ужасно тъмно. После излязла жива и бабата, но едва дишала. Червената шапчица донесла няколко едри камъни и напълнили с тях търбуха на вълка. Събудил се той след малко, рекал да скочи от леглото и да побегне, но камъните били толкова тежки, че той се строполил на земята, пребил се и умрял.